Измъти. Сутрешен туалет. Измъти нещо отзаде. Може би е лайно, може би е два. 9 часа вече. Да, 9 и 8. Може би са неделна литургия нещо има. Те нали се събират, тук са набожни хората. Тук просто е малко по... Не, някакви водорасти са, които ги е изхвалил. И може би когато е окей, няма такива, сигурно си е съвсем нормален. Това никой не го почувства като други. Не, студията е много ясно, но е страхотно. Продължаваме да разпочваме. Да. Двама колездачи в обиколката на Гърция. Да. Нещо като Тур де Франс, обаче... Тур де Грес, да. Тур ли е? Мюр ли е? Това твоето има ли амортисьори, бе, или не? Те гумите правят малко мекота по принцип. Може? Чакай, че тук се лови нещо на сериозна дълбочина. Значи има... той е фанал нещо даже. Чакай, искам да видя. Аз нали ти казах, че е метър, Жоро дето вика, стига бе. Викам метър два да е максимум. Не, той за кефали хвърля. Ма според мен мога да има охтоподи, нормално. Вчера там, където бяхме, О, гаранция. Или на това, или и тук на това другия фериботите. Чакай само да видя, и тук има нещо. Има ли кордички някакви? Няма. Вие там, къде Москва въртни свека, привет.
Да. Той ми говори и те са еднакви колкото. Там какво я съм само тук. Резервам да е някаква специална сервиска. Да, обаче всеки ти виж, трябва да се следи по цял път на дървото. И така за обиколката на Ненчо Стайков. А? Видео с Виктора. Не, това влиза. А? Дюлите. Каква готина къщичка. Нара. За кое? Тя е изоставена. Да. Аз обаче явно проявявам някаква алергия към слънцето, защото тия червените петна вече не ги чувстват. Може.